Ти си на 30, а тялото ти се държи се носи на 60. Може би седиш седнал по 8 часа на ден. Ще ти покажа какво се случва, когато стоиш по цял ден седнал и няколко лесни начина, които можеш да избегнеш щетите без да напускаш бюрото. Какво причинява седенето? Забавен метаболизъм, болки в гърба и кръста, напрежение във врата, намалена циркулация, сънливост и спад в концентрацията. Дори риск от сърдечни проблеми, ако това е ежедневие. Знаете ли какво, аз май по-добре да стана? Как да го намалим? Реалистично. На всеки час ставай за 2 минути разходка и кратко разтягане. Настрой монитора на височината на очите, смени позата, дори малка промяна в позата активира мускулите. Използвай ергономичен стол и правилна височина на бюрото. Ако можеш, стоящо бюро или подставка. Мини навици, пий вода по-често, карате да ставаш, говори по телефона прав и не яш на бюрото. Тялото ще ти благодари. За повече идеи, виж сайта на officetrend.bg.